Ето каква стена трябва да изкачвам. Аз се убийствен наклон тук има. Наистина, сериозно тук много. Добър ден! Големи трънаци така. Пътечката. Така е по... Добре. Каква джунгла беше пък сега? Пек на слънце. Големи джунгли, батко! Няма да мога да правя днеска цялото. То голяма растителност тук, бе. Еми, колкото направя. Но има всичко има. А, няма ще стане. Айде бе, махай се от тук. Луда история, луда работа.
Славам иде се върна. Да съм махнал тук. Май още малко и ще му е. Ами това е за днеска с това почистване. Стигнах може би до средата, не знам точно къде съм. Тук е страшна джунгла. И сега ще се спускам към града. За днеска толкова. Не знам кога ще дойда пак тук. Първо ще го видя на сателита вкъщи. И да видя до къде съм поне. И вече по-нататък във времето ще разчиствам пак. Това е. Приятно гледане. Бъдете здрави и всичко най-най. Айде вече се спускам към града. Спомням тук. Спускам тая пътечка.
себя.